Бракониерството е основен бич за едрия дивеч. Набезите на бракониерите извън разрешените места за лов, като националните паркове и ловно-стопанските територии на сдруженията, са сериозни и това е една от причините за намаляване популацията на животните. Как да се намери решение на този проблем, коментира пред Светла Стефанова председателят на Българския ловно-рибарски съюз Асен Пиперков. Когато дивеч има собственик, а в момента при нас собственик на дивеч е държавата по конституция, което е голям проблем, хиляди пъти сме го коментирали, огромен проблем, защото собственика на земи и гори не е собственик на дивеча. Нали? И там вече има колизия сериозна, никой не го интересува, той е преминаваш, той не е постоянен дивеч и ако го отстреляш, добре дошъл. Ако е в твоята гора и го отстреляш, печелиш, ако не го отстреля, но ако ти си собственик и милееш за него, тогава нещата ще са се по друг начин. Кой да е собственик на дивеч? Ловците? Как да се промени? Какво да се промени? Много неща трябва да се променят, въпреки че сега сигурно целият гняв ще предизвикам, но принципно и на нашите колеги, но принципно всеки трябва да отговаря за територията, която стопанисва и на която ловува. Не, нямаш само права за ловуване, имаш права за подхранване, имаш за охрана, имаш за всичко. Нямаш само права, имаш задължения и то не малко задължения. Дали? Но тия задължения не могат да бъдат вменявани по принцип. Дали? А когато се промени собствеността на дивеча по отношение на това, както в Европа, в Германия, ние винаги гледаме добрия пример. Добрия пример е навсякъде около нас. Никъде, в нито една съседна държава, няма такова ограничение дивеча да е държавна собственост. Той е на стопанисващия на момента.